Молитви при съпружеско безплодие. Господи Боже, Създателю на всяко видимо и невидимо естество, който човеколюбие превърна реброто на праотеца Адама в жена и ги благослови да раждат деца за продължение на човешкия род, който развърза Сарината утроба и благослови роденото от нея дете, който благослови безродната жена на Емануя и кратко дари чедо в силния Самсон, който послуша безмълвния молитвен глас на Елкановата жена, неплодната Анна, и я удостои с родения от нея пророк Самуила, който прие молитвата на безродните Захарии. Елисавета и им дари чедо Йоан Предтеча, който по своя божествен промисъл отхвърли укора на безчадието от праведните Йоаким и Анна и им предизвести раждането на пресветата девица Мария, от която се въплъти и роди Спасител за спасението на човешкия род, който поради своята голяма милост благослови сватбата в Кана Галилейска за потвърждение, че законното съпружество и раждането на чада в него са съгласни с Твоята божествена воля. Сами сега, Господи, послушай молитвените въздишки на грешните Твои раби, които изнемогваме под тежестта на безчадието. Ако ние като човеци, носещи плът и живеещи в тяло, Ти съгрешихме с тяло или душа и престъпихме Твоя закон и Твоите заповеди денем или нощем, с дума, с дело или помисъл, или попаднахме под бащина или майчина клетва, или по някакъв начин повредихме телесните си членове, или другоя, че се отдалечихме от Твоята божествена воля, Ти като милостив и човеколюбив Бог, прости ни, освободи ни от безчадието и ни дай плод от утробата, добри чада, скръбта, плачът и риданията на своите раби, имената, обърни на радост, развесели сърцата ни, както каза и чрез пророка. Развесели се неплодна, Ти, която не раждаш. Възкликни и извикай Ти, която не си изпитала родилни мъки. Смили се и сега, Господи, и покажи милостта си към Твоята рабиня, имената. Развържи утробата ми наклонена черта и кратко, направи ме наклонена черта лоза плодовита и ми наклонена черта и кратко дай плод на чадорождение. Господи, милостив бъди и не оставяй в безплодие своя раб, имената. И не ме наклонена черта го лишавай от рожба, но ми наклонена черта му дай семе за изкласяване. Та с Твоята благословия да видим и чада от чадата си като маслинени клонки около трапезата си, за да се прослави и в тях пресвятото и величествено Твое име на Отца, и Сина, и Светия Дух. Амин.